И така, не случайно чувате звукът на рубриката на професор Георги Рачев. Той е вече с нас, макар и в необичайно време, но лято е, както се казва. Можем да си говорим за температурите по всяко едно време на нашата сутрин. Той ще ни даде интересна информация за това, което предстои, тъй като стартираме и нов месец. Какви са прогнозите за месец август, ще ни каже професор Рачев сега. Да кажа от този момент, заедно с нас е и фитнес инструкторът Владислав Хаджиперев. Той е изключително добър специалист и ще ни даде след малко, след минути пък, ценни съвети как да тренираме по време на лятната ни почивка, ако такава въобще ще има, ако времето го позволи. Добро утро на всички. Митко Тасев също е с нас. Добро утро. Тя сега се присъединява да си имаме женско присъствие. Да е пълна къщата. Да. Ами времето ще предполага да се тренира, който може, когато желае, през целия месец. Колкото по-рано сутринта, толкова по-добре. Август месец, 80-та година, мера на Кранево температурата на водата 7,32. И от към Албена тича един сладур по плажа сам. Този сладур се оказа Коста Цонев. Народният ни артист, който всяка сутрин си правеше такива крошчета. 7,35 се виждахме край реката, питаше колко е температурата, след което си взимаше обратно пътя за Албена. Така че рано сутрин... Вие отивате сега на крос или да ни покажете времето? Отивам на един много-много кратък крос, за да покажа какво страшно време в кавички ни очаква. Много топла и гореща седмица, а ето това е на трети, евентуално, това, което ще се случи над Западна Европа. Вали, гърми в Италия, в Централна Европа, градушки, влажно и дъждовно време, докато над Балканите се радваме на много хубаво, топло, сухо. Е от време на време с някой бум-бум грамотевична буря, евентуално над Балканите ни очаква топло време. От днеска започва, Стаси го каза, едно бързо затопляне. Четвъртък, петък, събота ще ни бъде много топло и обичайните заподозрени места, ще ги видим на следващата карта, ще бъдат с температури 37, 38, 40 градуса някъде в района на Свищов, Русе и в горнотракийската низина. Ето е Европа, това е картата от петък, ето ги леко розовите петънца над България, ето е вълната, за пореден път я показваме тази година, топлата вълна, докато над Западна Европа е 21-23 градуса, нищо така съществено за тях, освен че е топло, че е студено и доста влажно. Отново ще пламнем до събота, късния следобед, когато би трябвало този студен фронт, който видяхте преди малко, да достигне и България. И една такава малко смразяваща карта. Ето е България, ето го морето, тук е Бургас, където точно е 30 градуса. И вижте горе на Дунава какво е положението. 42 градуса. Пак ще пържат яйца на тротуара. Да, ти имаше една такава прословута снимка. Това обаче е малко американския модел. Американската машина смята с по един градус, градус и половина, два повече. Предполагам, че повече от 40-41 градуса няма да достигне температурата. И започваме с мощна София. Петък, 38 градуса. 37 дали ще бъде, 38 няма значение. Ето го това затопляне. 31-37, четвъртък и петък, заедно с съботата, най-топло, след което 10 градуса по-ниска температура. На някои места, след малко ще видим, и още по-ниско ще падне налягането. Температурата на въздуха. Много слънце. Следващата карта. Петрич, той какво да му е? Той е общо взето по-близко до Бяло море, отколкото до София. Много топло, хубаво, слънчево време. Евентуално някакви превалявания с грамотевици в късния следобеден ден, но до тогава има доста време и детайлите ще дойдат малко по-късно. Асеновград, това се е едно като квартал на Пловдив, да не се обиждат асеновградчани. 38 градуса, четвъртък и петък. Пловдив, топло време. Айде Царево. Малко и морето, Царево.
Ами, Царево могат да тренират от сутрин до вечер, стига да имат желание, не набира, да тренират така малко по-спокойно, защото в морето ще бъде много добре. 30 градуса максимални температури. Сутрешните са високи, над 20 градуса, така че рано сутрин ще има много свежест, съчетание с вода. Нали, има такива упражнения, които могат да се правят така на плитичко. Естествено, то няма задължителни упражнения, но е желателно, да казвам. Влади, кажи ни, кога е подходящото време за тренировка? Професора, заповядайте при нас.